Здравейте! Не знам защо не ми се записа записа преди малко, но отново ще ви обясня. Когато искате да направите подарък на ваш любим човек, има варианти. Купувате си гипсова отливка, гипсокерамична отливка от някой, който продава, тип кашпа, отцветявате си я, лакирате си я или ще ви покажа и начина с найлонче как става. И ако имате хубави цветенца, които ще им влезнат в употреба, аз имам алоe вера, това е медицинско алоe. Както виждате, имам страшно много издънки, което означава, за да си подпомогна основното растение, за да не изтънява листенцето и да бъде годно за употреба, аз ще присъдя в ето тези кашпички на моите рожденички по едно цвете. Хем след време ще им влезе в употреба това цвете, ако се умеят да го отгледат. Хем ще бъде един прекрасен подарък. Това е едната кашпа, както виждате вече отцветена и лакирана, а това е другата кашпа. След малко ще ви покажа как се случва, като слагаме найлонче вътре, за да сме сигурни, че ще предпазиме и кашпата по-дълго време. Макар че лъка, който аз използвам, той е изцяло водонепропусклив, така че и без найлонче ще свърши работа. Гледайте! Всеки от нас има ето такива найлонови пликчета вкъщи си. Тъй като идва доста широко за тези кашпички, аз имам ето такава затворачка. Предполагам, доста от вас имат. Ако нямате, тимото е пълно, изобщо от всякъде може да я намерите. Захранва се с батерийки, магнитна е, може да си виси на хладилника. И как става затварянето? Както затваряме пликове с нея. Сега, тъй като найлончето идва доста дълго, смятам с ножичка да го скъся от тук, защото на мен не ми трябва голяма дълбочина. И след това ще затварям, ще го сцепя и така, по дължина, и след това ще го затворя. Другия вариант, който мога да ви предложа, е да си поръчате му ето такива, които са за закупване на чинийки с храна, за да не ги кацат мухи лятото. Виждате колко е компактно и мъничко и когато се разтегли става ето това. Има си ластиче и когато го сложим в кашпичката, ето така, ще използваме и ластичето. Ето така, ще го затворим с ластичето и просто ще набутаме найлончето вътре, като изкарваме постепенно въздуха. Ето така. И вече имаме една прекрасна кашпа за засаждане. Като това е тук, което се вижда, спокойно може да му сложите панделка или дантелка или нещо да го прикриете. Макар че за мен мисля, че това е доста излишно, тъй като дойде време да се пресажда цветето, е по-лесно направо да се издърпа шапчицата, няма да си играете да мъкнете растението. И да преминем към сеенето. Така, аз тук си имам една почва. И ето как ще направим. Тъй като е малка кашпичката, ще слагам пръст с лъжичка, тъй като е по-лесно с лъжичката. Така. И ще си изкарам растението. Това, което съм си набелязала, ето този мъник. Внимаваме като го изкарваме, за да не скъсаме коренчетата, тъй като при мен всичко е вкоренено вече. Доста са големички. Ето го с коренчето и го засаждаме. Ето така. Сега след малко ще го направим по-стабилно, отново с пръст.
Ето го, нашето растение вече е готово посадено. И сега ще го полеем. Умишлено ги присаждам сухи, защото е по-лесно да се натисне почвата, да си потъне и самото цветенце да си застане по-стабилно в кашпата. Ето как изглежда. После ще ви покажа ето тук какво може да сложим, за да не изглежда грозно. Интересно. Сега имаме няколко варианта. Да използваме широка дантела. Ето по този начин. И да прикрием нейлона, за да изглежда по-стилно, като може да добавим в случая и някаква друга украса. Или за 8 марта, ако правиме изненада на някой. Или с скандинавски мъх. Съответно, директно го лепим върху нейлона, скандинавския мъх. Също ще стане интересно, скандинавския мъх обира влагата от помещенията, така че е доста добър подарък, нали, за хората, които имат по-влажни къщи, примерно. Така че има доста варианти. След малко ще видите аз как ще направя кашпата, за да прикрия този прекрасен нейлон. Стойте до края на видеото. Ето е крайният резултат. Сега нейлончето отгоре се вижда, но ето това е кашпичката. Полезно за вашия дом, за вашето здраве и един невероятен подарък.